програмата на състава са от Георги Попов и ще бъдат дирижирани от Анастасия Браво. Достойно е Солнце. Георги Попов от Чинаш.
Георги Попов до Стълмлайс в Ремжол. И тебе поем.
Диригент Алексей Малый. Oh.
исполнение на Троицкий камерный хор от град Троицк, Москва, Русия, благослов от името на настоятелството на нашия храм с председател, свещено иконом Иван Стойков. Благодаря ви, приятели! Нека Божията милост и благодатта му бъдат на всички вас!